Смятам, че и ние си изпълнихме нашата основна задача. Организирането на честни и прозрачни избори. Дали институциите ще се задоволят само с това да хващат древните разпространители и на купен вод, или ще се стигне до поръчителите? Дали България ще бъде и ще продължи да бъде демократична държава, или ще се върнем към историята ни от 90-те години? Нямаме сигнал, по който да не е работено, няма сигнал, който да е пренебрегнат, няма обстоятелство, което да е подценено. Това бяха част от репликите, свързани с обвиненията за манипулация на изборите. От Продължаваме промяната Демократична България днес изпратиха декларацията за изграждане на санитарен кордон около ДПС ново начало и Делян Пеевски. В студиото сега е бившият министър на правосъдието Атанас Славов, който беше избран за депутат в 51-то народно събрание. Здравейте! Здравейте! Сега, измина седмица от парламентарните избори. Преди вота си бяхте поставили за цел 100 000 гласа. Спечелихте 346 063. Това е малко над 38 000. Всъщност 38 214 гласа в повече. Доволни ли сте от този резултат, господин Славов? Действително има леко връщане като че ли на доверието в коалицията Продължаваме промяната Демократична България. Но мисля, че трябва много да работим, за да възстановим това доверие в пълния му обем. Много стотин хиляди гласа бяха загубили. Така че да, трябва да сме реалисти в тази сложна ситуация. Има лека стъпка напред, но това не ни решава големия въпрос. Как българите, които вярвам са хора, които искат да живеят по-европейски, да упълномощят политическа сила, в наше лице най-общо казано, да прави реформите в страната. Много хора се бяха вгледали в начина, по който бяха подредени листите на Продължаваме промяната Демократична България преди изборите. Те бяха преподредени с много ясен вод, преференциален. Следствие на което, да, България, имате 12 депутати, 6 са ДСБ, останалите са на Продължаваме промяната. Смятате ли, че е време и вие ще инициирате ли промяна на начина, по който функционира вашата коалиция ППДБ? Ние изисквания за промяна на начина на функциониране бяхме поставили още преди изборите. Част от тях бяха приети, част от тях не бяха приети, включително и във връзка с изборния процес, с подредбата на листите. Сега е времето да довършим тези разговори, да се опитаме да консолидираме това демократично пространство и да дадем отговор на основните въпроси. Как ефективно да представляваме тази част от българското общество, която иска реформи, иска да живее по-европейски, иска да живее в правова държава, не в държава, която рискува да отлети в някаква орбита извън Европейския съюз. От вашата партия тогава бяхте поставили много ясни условия за оценка, дори вътрешна, на работата на самите депутати. Да разбирам ли, че ако този път и дадохте крачка назад в името на явяването си в единно пространство. Да разбирам ли, че ако този път вашите, искания не бъдат изпълнени, може да се стигне до разделяне? Аз не бих искал да говоря за разделяне на коалицията в момента. Не това е на дневен ред. На дневен ред е как да консолидираме демократичното пространство. Но за нас също е важно да отчетем именно това, което споменахте. Наши кандидати направиха много силни преференциални кампании. Господин Божанов дори в национален мащаб има най-силната преференциална кампания в 23-ти мир. И мисля, че това са ясни сигнали за доверието на избирателите към кандидатите от Да, България, за което сме признателни. Важно е да отчитаме тези разлики в позиционирането и вътре в коалицията. Важно е да имаме един много по-равнопоставен модел на вземане на решения. Да. Равнопоставен модел? Да. До сега не беше такъв? Имаше въпроси, които бяха открити. Сега, изпратихте декларацията. Тя е две странички за подпис на останалите формации. Там се говори за изграждането на санитарен кордон около Делян Пеевски, неговата парламентарна група. И е записано следното. Като ограничим участието им в формирането на мнозинства. Любопитно е как ще забраните на депутатите да гласуват или да не подкрепят или да подкрепят определени решения. Това влиза ли в това изискване за подкрепа на мнозинства? Нека да поясня.
Това е политически документ. Този политически документ е обвързващ за формациите, които са го подписали и подкрепили. Това означава, когато, например, бъде предложен председател на комисия парламентарна или пък заместник-председател на парламента от групата на Пеевски, да не получава парламентарна подкрепа, но няма как да забраним в юридическия смисъл на думата. Това е много ясна процедура, по която тази партия, или формация по-скоро, защото не е партия, да носи отговорност за практиките, които бяха използвани по времето на изборния процес. Контролиран вот, корпоративен вот, купен вот. Партия е, защото той е и председател. Най-вероятно всичко има ще се реши. Има и друг председател. Предстоят конференции. Сега, записали сте в подточка А в тази декларация прекратяване на процедурата за избор на нов главен прокурор от Висш съдебен съвет с изтекал мандат и въвеждане на забрана за Висш съдебен съвет с изтекал мандат да взема ключови дългосрочни кадрови решения. Сега, в точка Г обаче, т.е. две точки по-надолу, казват, предлагате на всички партии избор на членове на органи, избиран от Народното събрание, включително на членове на Висшия съдебен съвет. Ако това не е ли първата точка всъщност, не би ли трябвало, ако съберете мнозинство, да изберете нов Висш съдебен съвет, който може да стартира процедура за главен прокурор нова? Тъй като има започнала процедура, според нас неправилно започнала, процедура, която влиза в колизия с конституционната забрана на параграф 23 от Конституцията, от преходните разпоредби, но част от Висшия съдебен съвет отказва да види този параграф, действащ в Конституцията. Затова ние още лятото, август месец, беше предложен един законопроект за промени в Закона за съдебната власт, който изрично да запише, че Висш съдебен съвет, чието членове са с изтекъл мандат, не може да провежда тези най-важни избори за съдебната система и за прокуратурата. Това е смисъла и на параграф 23 от Конституцията. Тоест, това е първото, което трябва да направим, за да спрем процеса, за да спре часовника и да не стигнем до избор в началото на следващата година. Още повече, че беше открита и процедурата за избор на председател на Върховния административен съд. Затова първото действие е спиране на процеса, чрез приемане на съответното законодателство. Изисквате прекратяване. Да. Логиката е да спре и да се прекрати започналата процедура, защото тя влиза и в нарушение на Конституцията. Като тук добавям, че ние поехме ангажимент да отправим тълкователно искане до самия Конституционен съд, да тълкува параграф 23 от Конституцията във връзка с тези висящи процедури. Това говорили ще бъде направено това, да. След конституирането на Народното събрание. Обаче, ако тази процедура бъде прекратена до избор на нов главен прокурор, Борислав Сарафов ще остане изпълняващ функциите. Това не обезсмисля ли всичко? Не трябва ли да вложите всичките си усилия за избора на нови членове на Висшия съдебен съвет? Разбира се, избора на нови членове на Висшия съдебен съвет е изключително важен 2 години след мандата на този Висш съдебен съвет. Но за да се случи този избор, трябва едно задължително условие, адекватни правила за избор, така че да не се повтори ситуацията, в която в един съд са влезли 28 съдии, съгласували 200, каквато имаше с избора от съдебната квота. И за да може в парламентарната процедура да се спазят всички гаранции за високи професионални, нравствени качества и политическа неутралност. Това време е необходимо. Сега господин Сарафов, при положение, че вече година и 4 месеца изпълнява функциите, при всички критики, които получава, важно е следващия Висш съдебен съвет да не допуснем да има съмнение относно професионализъм, почтеност, високи професионални нравствени качества на членовете. За това е важно да се направят стъпките, за които говорихме. Записали сте констатация, че демонстрираната неспособност и нежелание на институциите да създадат условия за провеждането на честни и свободни избори. Означава ли за вас, че проведените току-що избори са нечестни? И още един въпрос, тъй като в момента ще виси величие, обявиха, че ще искат касиране през Конституционния съд, обаче за да бъде сезиран, им трябват 48 депутати. ППДБ ще се включи ли в едно подобно искане? Първо, по отношение на честността на вота, мисля, че всички български граждани сами видяха от собствен опит начина, по който бяха проведени тези избори. Многото случаи на купен вот, на корпоративен вот,
отказа по същество на МВР да разследва сигнали, които и ние подадахме. Ние подадахме два сигнала с общо над 200 имена, около 240 имена на хора, които имат данни, че купуват гласове. И не видяхме по този сигнал активно да се работи. Правиха се някакви други операции. Постоянно получавахме, аз от моя изборен район София област, сигнали за опити за натиск, случаи на комисии, които са били, така да се каже, притискани в една или друга посока. Дори ми прожектираха едно видео, но от предни избори, за това как се вкарват бюлетини в кутията, в почивката. Такива безобразни неща. По обща оценка, купения вод е някъде около 10% от гласувалите. Това го казват независими организации, казват го изследователи. Да, има основания за частично касиране на вод. Има такива основания. Но за да се стигне до такова касиране, юридически трябва да се подготви искане с конкретни доказателства. Това е ясно. Да. Но вие ще бихте ли подкрепили, ако видите подобни доказателства, искането на величие, защото и вашите гласове ще са им нужни? Сега, нека да уточним, че всъщност това искане може да се подаде до всички органи, които имат право да сезират Конституционния съд, включително Върховен касационен съд, главен прокурор, Върховен административен съд, президент. Аз считам, че в тази изострена политическа ситуация е по-редно някои от тези политически неутрални органи да сезира Конституционния съд, за да не изглежда като вкарване на чисто политически елемент в това касиране. Ще видите ли политически елемент, ако президента го направи? Той, между другото, обяви, че имената на хората, които ще влязат в Конституционния съд от неговата квота, очаквате ли това да промени не само въпроса с касирането, но и с служебните правителства и начина и механизма на назначаването им? За да се стигне до промяна в конституционния текст за служебните правителства, който предизвикваше доста коментари и продължава да предизвиква, трябва да има искане, ново искане за обявяване противоконституционност на този текст. И това може да направи президента, след като новите конституционни съдии встъпят в длъжност. Какво ще е решението на Конституционния съд, не мога да гадая от сега, но президента, да, може да направи такава стъпка. Сега, веднага след като изпратихте декларацията днес, Слави Трифонов обяви, че ще подпише документа, ако вие подпишете декларация за изчистването на мъртвите души с промени в изборния кодекс. Дори и той, доколкото разбрах, е пратил една проекто декларация. Имате ли отговор на това? Ще го подпишете ли? Първо ще се запознаваме като ръководство на съответните формации в коалицията с тази декларация на ИТН, но трябва да кажа нещо много важно. Ние винаги сме имали ангажимент към честността, прозрачността на изборния процес. Не случайно настоявахме за въвеждане на машинното гласуване, не случайно през годините сме се борили за дистанционно гласуване, било електронно, било по почтата. Много пъти сме предлагали да има така наречените регионални преброителни центрове, за да няма този цирк, който видяхме, да се зачеркват партийки на бюлетините, да се дописват резултати, да се променят графите за отчитане на резултатите. Така че темата за честността на изборите е тема за всички нас. И аз вярвам, че трябва да търсим обединение около добрите предложения за промени на изборното законодателство. Във Фейсбук ГЕРБ отговориха на тази декларация. Пишат следното. Отношението по повдигнатите в декларацията на Продължаваме промяната Демократична България теми и други важни за страната въпроси се обсъждат отговорно на разговори, консултации и преговори, а не с декларации, условия и заклинания. Приемате ли това като отговор? Не. Всъщност, в каква ситуация се намираме? Една седмица след проведените избори, първата политическа сила, вярно представляваща малко повече от една четвърт от народните представители, не дава отговор на най-важния въпрос. Как си представя конституирането на Народното събрание и избора на председател? И как си представя формирането на правителство с 70 депутати подкрепа? Тоест, нека да не бяга първата политическа сила от основните два политически въпроса, които имаме в началото на живота на това Народно събрание. И да, по възможност, нека поеме ангажимент, че няма да подкрепа
подкрепя хора на ДПС ново начало на ръководни позиции в, било в парламента, било при избор на независими контролни органи, Висшия съдебен съвет. Времето ни много, много рязко намалява, но са ми много важни политическите въпроси, така че може ли ППДБ да управлява без ГЕРБ СДС в настоящия парламент? ППДБ по време на цялата кампания много ясно формулира как си представя управлението на държавата. Първо, програма с конкретни антикорупционни реформи, съдебни реформи. На второ място, премиер, който да е авторитетна фигура, да не е ярка политическа личност и да получава високо обществено доверие. Трето, търсене на по-широко мнозинство. За сега отговорите, мисля, че ги дължи първата политическа сила, как си представя да стартираме това народно събрание и каква формула за управление ще предложат. Правителство на малцинството, подкрепено от ново начало, широко програмно експертно правителство, което се дистанцира от Пеевски или нещо друго. Вие бихте ли подкрепили правителство с мандат на ГЕРБ, ако ви подпишат тази декларация? Тази декларация не е ориентирана... И правителство на малцинството да се създаде, защото няма да ви стигат гласовете. Нашата формула за управление, ние сме казали каква е. Не обсъждаме в момента правителството, да подкрепяме правителството на малцинството на ГЕРБ, което евентуално може да бъде предложено. В предния парламент видяхме, че правителството на малцинството на ГЕРБ получи подкрепа от Пеевски, категорична подкрепа. Стои ли пред вас... опция да България и ДСБ да подкрепят кабинет на ГЕРБ СДС без подкрепата на ДПС ново начало, но с гласовете на Има такъв народ, а може би и БСП. Тоест искате да кажете коалицията Продължаваме промяната Демократична България да гласува по различен начин? Не, категорично не. Меч и Алианса за права и свободи подкрепиха тази декларация. Това добри партньори ли са за бъдещото мнозинство на Продължаване промяната Демократична България? Вижте, теста, който тази декларация поставя, е много важен. Дали има воля в този парламент да работим за това България да е демократична правова държава или няма такава воля? Следващия е въпросът за управлението на държавата. Тази декларация все още не е декларация за управление на държавата. Кои биха били възможните партньори, бихме видяли, като имаме отговор от първата политическа сила. В момента е твърде рано да гадаем. Да, трябва да търсим по важните приоритети на страната широки мнозинства. Но тук не говорим в момента за управление във връзка с тази декларация. Предстои първо заседание, избор на председател на парламента. От коя политическа сила е редно да бъде председател на парламента? Има ли значение традицията или не? Както се казва, традициите не са това, което бяха. Когато има 70 депутата, трябва да търси широка подкрепа. Така все още не е потърсена. И последно, може би, само с кратък отговор, притесняват ли ви разпространените показания на Петя Банкова с критики към Асен Василев, Бойко Рашков, вашите колеги от ППДБ? Първо, виждаме, че прокуратурата за пореден път използва подобни механизми за обществено влияние и въздействие. Ако има доказателства, да ги представят в съда. Когато един човек е 6 месеца в ареста, може да каже всичко. Благодаря. Атанас Славов, депутат от Продължаваме промяната, избран за депутат от Продължаваме промяната Демократична България. След малко тук влиза бившият президент